Близо 50 хиляди са жителите на един от най-големите варненски квартали Владислав Варненчик, като по думи на районният кмет, хората спазват мерките, свързани с извънредната ситуация. От администрацията коментират, че хора по улиците има, тъй като вървенето на открито не е забранено, но струпвания по паркове и площадки няма. То няма изрична забрана за ходене по улиците. Има забрана за някаква масовост, има забрана за струпване на хора. Затова и средищата, където обикновено се случва това, е забранено посещаването им. Примерно паркове, детски площадки, спортни площадки. Те не се ползват. Ние в работно време контролираме този процес. Припомняме, че от районното кметство по време на извънредната ситуация бяха раздадени дезинфектанти и почистващи препарати за близо 650 блока и всяка етажна собственост се грижи за хигиената на общите пространства.